Свети Максим изповедник и на Христовия мъченик Милото. За всички радостен ден. И радостен, защото се прославя паметта на тези велики Божии угодници. И на вас, че се празник. Ваше Светейшество, предстои заседание за Украинската църква. Каква е позицията ви? Ще видим дали ще бъде в дневния ред този важен въпрос. Ще обсъждаме. А за македонската автокефалия докъде стигнаха нещата? Още се работи върху името на държавата на Македония. Когато се уточнят тези подробности, ще се придвижва сигурно и църковния въпрос. Той продължава действия. Така ли продължава действията? Да. Да.